Последните няколко години бяха странни за Марвел и DC със сигурност са имали успехи, но и много неуспехи и започна да се чувства като може би. Кинематографичният пейзаж се променя и с пандемията, стачките и нулирането. В окръг Колумбия не успяхме наистина да видим какво са планирали тези елени. До тази година, когато 2025 е Марвел и най-важната година за DC. Музика. Все пак здравейте и добре дошли в кината и ако вие сте нов тук, не забравяйте да се абонирате за. Вижте повече съдържание като това, така че в това видео, което ще гледам, предстоящи театрални издания и за DC и Марвел и обсъдете защо е тази година толкова решаващо както за Студиос, така и за край на разговорите за моите лични неща. Вълнение и класиране за предстоящите филми. За сега ще започна с тази година. DC и Супермен. За DC, защото този е малко повече. Очевидно и това се дължи на стартирането на новата вселена на DC и рестартирането на един от най-важните им герои. С Супермен и със сигурност DC. Технически стартиран с Кричър Командоси, но това е много специфично. Проект и анимационно шоу с рейтинг TV+. За чудовища в стриминг услуга, което дори не се предлага в моята страна. Така че е страхотна новина за DCU, че това има добри отзиви и изглежда, че хората наслаждавайте се, но вселената няма да го направи. Живейте или умрете от този проект много. Хората няма да го видят и то. Наистина не се чувства като стартирането на вселената, се чувства по-скоро като прологът към него ще бъде Супермен. Установете търсенето на публиката за това. Нова вселена и в крайна сметка дали вселената има шанс да успее. Супермен е първият мейнстрим проект. В тази вселена стартира един от DC. Кистан символи и писмени и насочен от творческия ум зад цялата вселена. Ако този проект не стане, работа не е добър знак за вселената върви напред и досега е така. Изглежда добре, мислех, че трейлърът е такъв. Страхотно, приемането му изглежда положително. Цифрите за гледане са фантастични и хората като цяло изглеждат развълнувани. Но тези хора трябва да се обърнат към кината. Да го видя и да подкрепя този филм, който имам. Говори с много хора в реалния живот, които не са напълно съгласни с този филм. Все пак дали миналите филми са били успешен или не, Хенри Кавъл беше популярният Супермен и аз имах няколко различни разговори, където хората не искам да гледам този филм, защото Кейвил не е в него и това не е от тези страстни приятели на Снайдър, са това просто от нормални хора, които са били привързан към Кавъл Супермен и се чувствах като той можеше да направи повече с ролята. Предвид възможността не е съвсем така. Батфлек, който със сигурност имаше своите фенове, но общата публика изглежда нямаше нищо против. Твърде много, когато Афлек беше заменен с Патърса, Кейвил изглежда по-популярен сред общи аудиенции и аз също съм имал разговори с хора, които не са се интересуват от друга споделена вселена на DC. Те се чувстват изгорени от DCU. Те изобилие от рестартирания и други вселени там, така че някои хора изглеждат просто да не искате да бъдете инвестирани в нов ще приемат хората и ще се свързват с тази нова версия на Супермен. Тази нова вселена се чувства свежа и предлага нещо ново, което кара хората да искат. Върнете, това са въпроси, които това филмът трябва да отговори, ако иска успех. Виждал съм много разговори онлайн за това дали Супермен ще достигне милиарда долара и че трябва бъде успех, но първо не съм съгласен с това. Изглежда малко вероятно, че ще бъде изключително впечатляващо за стартиране на Синематик вселена с филм за милиард кукли. Незабавно, когато Спайдей беше рестартиран в MCU, първият му филм не влезе. Достигнете 1 милиард или дори височините на
Спайдърмен 3, когато Батман излезе. Не достигна милиард или достигна висините на Черния рицар или дори BVS. И все пак този филм се счита за успех и хората са много развълнувани за втора част, независимо от това колко време отнема и Батман и Спайдърмен са в днешно време по-популярни герои от Супермен. И постоянно се представят по-добре, отколкото Супермен в боксофиса, който е персонаж, който откровено се е борил да останете в Cinematic Zeitgeist миналото на 1970. Разбира се, Супермен трябва да направи печалба, но не е необходимо да прави милиарда да бъде успех, защото мисля. Поважният фактор ще бъде. Филмът е добър, защото широката публика помъдряха през последните няколко години. И няма да отидем и да видим всеки франчайз филм повече, сега хората само изглеждат. Интересувам се дали от уста на уста е добро и филмите с най-лошото действие изглежда се справят по-зле, отколкото са правили преди, и ако хората не го правят. Мисля, че Супермен е добра вселената. До грубо начало и може да е дори по-трудно е да спечелите отново това доверие. Бъдещи филми, така че има огромен голям натиск върху Супермен да стартира новия DCU, но ако има един знак, кой би могъл да направи това, кой би могъл да задържи тежестта на една вселена върху неговата раменете, е Супермен, и след това гледаме Марвел. Към Марвел, и ако видите моята 2024 ревю на Марвел, сигурно сте ме чули да казвам, за която смятам, че 2024 година беше по-добра година. Чудо от предишните няколко години, но неговия успех и особено успеха на Дедпул не ни казва много. Апетита заем напред и дали хората са се върнали на борда, защото всички проекти на Марвел миналата година всъщност не бяха MCU проекти, създадени от Еко. Малко неща с деяриви на Кингпин. Преди бързо да напусне Ню Йорк и което се провежда почти изцяло в Оклахома. Изключен от всичко останало X-Men. 97